много песни. Било граница на нашата държава. За съжаление сега не е. Лазурният град Кавала след малко ще видите едно от най-прекрасните места по бреговете на Егейско море. Единствен по рода си за мен. Много харесвам този град. Удивително съчетание на гора и на море. Това прави впечатление от пръв поглед. Както виждате, градът е построен амфитеатрално, след малко ще видите. Право напред погледите пред вас старата крепост, до която ще се качиме. Едно евро мисля, че е входа в момента там. Това, което виждате, е остров Тасос. Дясната част от острова е закрита от дъжд. Надявам се, че ще премине, докато дойде ред ние да се качим на ферибота. Остров Тасос също принадлежи към префектура Кавала. Морският порт на града е входната порта и на Гърция. В началото на 8 или 9 век до 14 славяните нахлуват в днешна Кавала и тогава те наричат града Хрисополи. И така чак до 14 век, когато в Кавала идват турците и тя получава и днешното си име Кавала. През 1425 година крепостта е ударена от венецианците и накрая превзета и чак към 15 век вече името Кавала се появява в дневниците на различните историци, преминавали през района. Отясно виждате един от градските плажове, за който ви споменах в разговори. Както ще видим и черквата Успение Богородично, който се намира също точно до дома на Мехмед Али Паша. Да, това са мандарини. Ето тук вляво е сградата, за съжаление много добре са раззаренили дръвчетата и не може да се види. Точно сградата не е точно като всички други останали. Дясно е библиотеката и в ляво това е кметството. Мандарините ли е? Пусна, дясно. Ето мандарини. Тук излизаме точно на пристанището, откъдето тръгват фериботи за Тасос. Ние ще тръгнем обаче от Керамоти, не от тук. По-нарядко са. Фериботите от тук и пътуването до Тасос е по-дълго. Но минаваме точно на Морския булевард. И право пред вас това е старата кула и старата крепост. Отдолу, горе е кулата. Отдолу е и марета, точно над дясно в над скалите, обладисана в Кремаво. Ние ще минем през нея и всеки момент ще се появи аквадута Камарес. Той ще бъде в ляво на вашата страна, ще го зърнете за миг, като на обикаляйки пешком ще можете да го видите по-добре. А имат и друга дума за синьо, тя е бле, но специално галазио, това е морското синьо, което е и на флага на гърците. Thank you.